Така, здравейте, Вивокс, аз съм Нафта и ще играем адвенчър мапа на Ман. Да, пуснаме с Fly. Така, това ще ти потрябва. Не лети, използвайте умения items. Този мап е готов за игра. Така, трябва да вземем всичко от честа, въпреки че нямаме трябва. И да, ако някой знае как да си направя броня от чейн, защото не знам. Знам, че има материал чейн. Не знам дали има материал чейн. Да, вечер е. Трябва да поспам. И да, знам, че се прави от огън. Ама как да го намеря? Огъня. И така. Вземи коала. Надявам се да съм първия, който снима клип на тази адвенчър карта. Ако не съм, моля ви да ме извините. Но не съм виновен, че не съм го видял. Вземи Шаро. Вратата е отворена, Шаро е избягал. Явно няма куче. Тук вода. Тук има стълби. И да. Мини през моста. Така. Направи крафтинг и изпечи камък, който ще счупиш отвън. Така. Имам си кирка. Така, отивам. Четири за крафтинг. Печка. Така. Сега ще дам на пауза, докато се изпече, защото имам само 10 минути. Така, здравейте пак. Камък се изпече. Явно трябва да минем по тука. Имам си точка. Спусни си по водата, после скачай. Така, явно. Това изпитание ме е малко познато, ама не знам. Следвай факлите. Леле, колко са дълги. Вземи и направи ферма. Ако знаех къде да направя тази ферма. Явно горе. Така, ако си ранен, изяж хляба. Събери гитото и направи хляб. Така. Така, бон мил. Едно ще ми стигне. На две. Така, взимам си житото. Си направя един хляб. И не съм ранен. Сега отиваме натам. И, да, това прозвуча малко гадно. Ако моля ви, кажете ми как се направя чейн броня, защото
знам що. Копай 2 купчета надолу. Това е най-гадното изпитание. Да. Пращайте ми вашите адвенчър мапове, ако искате да снимам клип с тях. Няма да отказвам. Ако пратите мапа, правя клип. Ако не го пратите, не ви правя. Що няма откъде го взема? Да, този мап беше мен. За какво трябваше да копая 2 купчета надолу? За 2 камъка? За какво от деви имах камъни? Това е много тъпо. Не съм го минал как трябва, сигурно остай. Натам и насам. Хвърли всичко. Чакайте, ще. Тази врата е отворена. Ще си направим 2 pleasure plate. Точно за това направих 2. Holy Jesus. Хвали всичко. Леглото няма да го фърлям. Така. Кола не ми се занимава го фърлям. Няма го фърлям. Толкова си, че... Ям трябва да влезем тук. И да скачам. Holy Jesus. Имам демидж. Или аз съм го сложил демиджа от предишното ми видео, или си е било тук. Ай. Да, извинете, че... не се наложи да читвам. Хай. Си взема след. Това го копира от ЗЗФ-за и той пише хай. Не посигам се. Боулинг, правила с 0 се скю се хвърля. Така, позабавлявай се, ако вземеш TNT-то, брачи ми на мапа, бай, ман. Да, ето така се прави. Как се позабавлявам в тази стая, бе? И как може, бе? Да, забавлявам се. Като чупа всичко от мапа. И тук ще направим така и да. Аз съм нафта и надявам се клипа да ви е харесал. Да. Чао.